Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Руен Василев, играем GTA 5 с Пресос Смирнов. Това е новата придобивка, която той намери. И ето Нингола здравата. Сега е много по-бързо. Покажи отвътре на хората да я видят. И отзад, отпред. Километражът е 200 мили. Секси кола, както виждате. Оранжево отвътре. Светещо. Покажи как върви. Да кажа. Бърза цека. Внимай да не удариш, че после няма как да я поправим. Добре, бе. Не. Това е от нас, приятели. Покажи отпред. Напред един дрифт я покажи отпред. Добре хора, това от нас. До скоро.